Сега продължаваме с коментарите след изборните резултати. От ГЕРБ поискаха незабавно правителството да подаде оставка и да се проведат предсрочни избори. От партията смятат, че парламентът трябва да се разпусне и да се назначи служебен кабинет до организирането на предсрочен вот. Оставка на правителството поискаха и от България без цензура и Реформаторският блок. От БСП определиха резултатите като разочароващи за левицата, но лидерът на социалистите Сергей Станишев не смята да подава оставка заради загубата. Делян Пеевски от ДПС, който се появи на пресконференцията на движението, пък обяви, че се отказва от евродепутатското си място, а от партията му отчетоха впечатляващ резултат. От АБВ заявиха, че вече започват подготовка за следващи избори.